Rumble in the Jungle. На времето това бе най-грандиозната боксова битка в света. Мохамед Али срещу Джордж Форма. Нещо подобно сега се случва тук в автомобилната индустрия. Аз сега се намирам на автомобилното изложение Auto China в Пекин, вероятно последният наистина важен автомобилен панир в света и боксов ринг, в който старият автомобилен свят среща новата съвременна мобилност. Тук са китайците, там европейците. Миналата година в Шанхай европейците получиха звучен шамар, там BYD, Geely и компания демонстрираха колко много са напреднали по време на корона пандемията, докато Мерцедес и Фолксваген, Ауди и колеги се наложи да подвият смирено опашки. Окей, междувременно хората във Волсбург и Штутгарт се посъбудиха и планират ответен удар, но дали ще успеят? Какво предлагат и как китайците надграждат актуалната си преднина? Това ще разгледаме сега при една първа обиколка и с вероятно последния значим автомобилен салон в света. Не всичко е Китай срещу Европа, така например този модел е компромисът или мирното съвместно съществуване в настоящата кризисна ситуация. Мини Ейсмен, истинско сътрудничество между Европа и Китай. Вероятно най-шарената кола тук на панаира, поне по отношение на комбинацията от гени. Британска марка, дизайн от Германия, китайска разработка и китайско производство. Това Мини Ейсмен се произвежда съвместно с Great Wall Motors, поделя си част с коли като Ora 3, така че тук имаме обща технологична база. Освен това, този модел затваря пропастта между тривратия Мини Купър, който си остана чувствително под 4 метра и Countryman, който порасна до 4 метра и половина. Така че тук имаме 4 метра и 8. Конкретно разполагаме с два размера батерии 42 и 54 кВт-часа, достатъчни за около 400 км пробег. Колата за моя вкус изглежда чудесно, заменя едновременно Clubman, онова комби и пет вратата версия, които се предлагаха известно време, но тук има една съществена подробност. Честно казано, това определено не го очаквах от китайците, които предоставят базовата технология. Капацитетът на зареждане е истинска катастрофа, 95 кВт като максимален капацитет в днешно време, това си е просто несериозно. След 2 часа прекарани в задръстване на път към изложбения център, това тук би бил правилният избор на автомобил, който е по-добре да започне да се произвежда по-скоро днес, отколкото утре. XPeng, операционен партньор на Volkswagen, продължава да работи усилено над летящ автомобил и представя тук елегантната си двуместна версия, с която може да надхитрите всяко забиване в трафика. Просто паркирате, изваждате роторите, издигате се и ви оставят на спокойствие. Уви, за момента е само студия, но ако някой успее да започне да го произвежда серийно, то това вероятно ще са единствено китайците. Просто никой не е по-бърз и никой не се съобразява по-малко с някакви опасения и предразсъдъци, отколкото това правят инженерите в поднебесното царство. Вероятно няма да е през следващата година, но след 2, когато голямото автомобилно изложение ще бъде отново в Пекин, тогава определено мога да си представя, че вече може да летят първите прототипи между центъра на града и изложбения център. За него вече сме си говорили, но все пак не бива да го пропускаме при нашата обиколка на автосалона Smart Concept Hashtag 5. Още един пример, че може да има кооперация вместо конфронтация между китайци и европейци, защото Smart междувременно се превърна в joint venture между Geely и Mercedes, съвместно дружество 50/50, но курсът все пак задават китайците и към момента не искат и да чуят за онзи Bonsai Benz от миналото. Те са гигантомани и не си поплюват, освен това най-накрая изкарват дълго дискутираният форум Мор, сега под формата на хаштаг 5. SUV с дължина 4 метра и 75, 100 кВт-часова батерия, пробег от 550 км. И ако се абстрахирате от блещукащите светлини, забравите също за малко грубоватата предна решетка, тогава може да видите серийния модел, който ще се появи още през тази година по китайските пътища, а през 2025 година ще дойде също и в Европа. И сега внимание, цената е абсолютният хит. Това чудо струва под 50 000 евро, с което скрива топката на един Mercedes GLC, респективно на EQC. Ако съществува автомобил, който символизира усилията на германците да взимат китайците веща доста по-насериозно и да се завърнат успешно на местен терен, то това е ID Code, един Volkswagen, предвиден изцяло единствено за китайския пазар, с който се въвежда нов дизайнерски почер, който да покаже, че от Volkswagen са разбрали и искат да си възвърнат водещата роля на пазара. В момента тотално обграден от китайски инфлуенсърки, ясен сигнал, че автомобил в този си вид определено се възприема положително. Езикът на формите е абсолютно
духа на времето, дължина от 4 метра и 90, комбинации от SUV и shooting brake, съзнателно не SUV купе, технологично предвижда да се движи автономно на ниво 4, поради което имаме повсеместно тези тюркоазени светлини, изключително диалогични фарове отпред, чрез които може да се комуникира с външния свят. Всичко това са заигравки, по които китайците много си падат. Тази кола може и да не стигне до серийно производство, но по-важното е, че маркира прогреса, който Volkswagen категорично заявява с обещанията за нови адекватни продукти. С до 16 модела Volkswagen възнамерява да разшири своята ID палитра тук в Китай. Към това се появява нова подмарка IDUX за млади хора, залагащи на лайфстайл с изключително интересен потребителски интерфейс. Разраства се сътрудничество с китайския производител XPeng, съществува самостоятелна разработена в Китай альтернатива на платформата NEB, с която китайците заедно с Volkswagen се стремят да ограничат разходите си. Всичко това правят хората от Volkswagen, за да могат тук отново да атакуват. Десетки години те бяха водещи на пазара, междувременно китайците ги изпревариха, но сега с този автомобил Volkswagen иска да се опита да изкачат отново върха. До сега асоциирахме китайците най-вече с SUV модели, мини ванове с формата на космически совалки или скучни лимузини, докато например суперспортни автомобили по-скоро не сме виждали особено често от тях, но тук при Фан Джанбао, дъщеря на компания на Гили, нещата изглеждат различно. Макар и само концепция, един суперспортен автомобил, двуместен Roadster, какъвто от Мерцедес сътвориха с SLR Stirling Moss, както го правят McLaren или го изваяха Ferrari с Monza SP2. Места за само двама пасажери, просто загатнато челно стъкло, врати като летящи пеперуди и разбира се всичко изцяло на ток. Официални технически данни все още няма, но така както изглежда тази пъргава рибка от карбон, ускорение от 0 до 100 със сигурност е под 2 секунди, а и визията издава, че може да се движи с над 300 км в час. Ако все пак се появи серийно, няма съмнение, че бройките ще бъдат строго лимитирани, но това е ясен сигнал, че китайците действително нямат задръжки, че много внимателно наблюдават какво се случва в Европа и че дори в лентата за изпреварване дава доста прилично газ или по-скоро не пестят електроенергия. Сега сме застанали пред Denza Z9 автомобил, който на пръв поглед ни напомня за Porsche Taycan, но който има още една доста по-различна връзка с Штутгарт, защото Denza е дъщерна компания на BYD, а и Mercedes до някъде се обаждат зад кадър. На времето си поделяха половината от капитала, междувременно швабите редуцираха дяловете си участия, но както при дизайна, така и при инженеринга продължават да помагат, поради което този автомобил е тестван също така по германските магистрали. Изглежда като Taycan Sport или Cross Turismo, но е една идея по-практичен. 5 метра и 10 дължина, тук в Китай се предлага дори с 3 реда седалки. Разполага с 7 места, което честно казано ми е трудно да си представя, но определено изглежда доста по-модерен от Taycan и също така е моторизиран не по-малко атрактивно. Тук зад нас е паркиран вариант с 3 двигателя и 710 кВт. В стара валута това са почти 1000 конски сили. С други думи, този модел тръгва от там, където Taycan към момента приключва. Все още не знаем как върви, също така остава тайна кога ще се появи на пазара, но при всички положения си една сериозна заявка. Според мен абсолютният гвоздей на тази годишния автосалон в Пекин съвсем не е електрическият G-клас, определено не е Mini Aceman, съвсем не е някакъв Seeker, BYD или XPeng. Това е Xiaomi SU7, вече не е съвсем пресен и топъл, защото покривалото му бе вдигнато още при няколко седмици, но на щанда на Xiaomi е постоянно такава лудница, че с камерата не можем да стигнем до колата, докато от Apple решиха да погребат окончателно шумно анонсираният си iCar и се отказаха да разработват собствен автомобил, на Xiaomi като трети по големина производител на мобилни телефони в света все пак му се отдаде да качи своя модел SU7 успешно на колела. Спортна лимузина отново в стила на Porsche Taycan или пък Tesla Model S и в технологично отношение абсолютно на нивото на нашето време. По-голямата батерия разполага с 100 кВт-часа, пробегът по местните китайски стандарти е над 800 км, мощността е 500 кВт или 700 коня. Колата върви дяволски бързо, ускорява от 0 до 100 за по-малко от 3 секунди, максималната скорост е 265 км/ч. Точно сега на състезателна писта тук в Китай постави поредния си рекорд по отношение на пробега, така че този модел определено разполага с потенциал. Освен това, този автомобил не само очевидно върви добре, но също така по отношение на електрониката в авангарда на технологичната революция. Затова гарантира Xiaomi като гигант в производство на електроника, информационно-развлекателната система е мерило за всички останали, а и цялата нужна екипировка за бъдещото автономно шофиране е на борда. А най-страхотното е, че само след няколко дни ще имам възможност да тествам тази кола, така че скоро тук ще може да видите и нашите първи впечатления от реален тест на модела, най-горещият електромобил тук в момента в Китай.
Под Небесното царство вановете продължават да се радват на особена почет. Окей, в Европа си имаме ванове, бушето на Volkswagen очевидно ще остане завинаги живо и в лицето на ID. Bus успешно се преуреди в епоката на електрификацията. Мерседес продължава да се бори храбро с V-клас под формата на EQV, но тук на автосалона в Пекин на всеки щанд може да видите голям гигантски MPV. И ако веднъж се ви се наложи да прекусите голям китайски град, ще разберете защо. Постоянно сте блокирани в задръствания и колкото комфортни да са вариантите на S-клас и серия 7, в тези географски шини истинския лук се измерва в наличното свободно пространство. Освен това, при сегашните електромобили имате предимството на изцяло равния и плосък под благодарение на скейтборд архитектурата. Стигнахме до Luxeed MS7, марка, за която не сме чували много, но за да се появи са обединили сили две компании, които обаче са относително известни. Инженеринга и производство са в ръцете на Chery, все пак най-големият износител сред китайските марки, а електрониката за инфотейнмента и автономното придвижване идва не от кой да е, а от Huawei. Така че говорим действително за двама сериозни играчи, които тук са си стиснали ръцете, за да сътворят една лимузина, в сравнение с която BMW i5, а също и Mercedes EQE, дори в светлината на прожекторите просто изглеждат скучни. Ако погледнем техническите данни, веднага става ясно защо, поне написани на хартия. Колата е дълга почти 5 метра, разполага с акумулатор на батерия от 100 кВт, генерира почти 500 конски сили, достига до 210 км в час и има пробег от 800 км. Окей, говорим за по-лежерния цикъл, валиден тук в Китай, но дори и при нас в Европа това биха били далеч повече от 600 км, поради което i5 или EQE на този фон изглежда действително относително нелепо. Като наблюдаваме към живото от хора на щанда на Мерцедес, виждаме, че електрическият G-клас се възприема като истинска сензация. За нас все пак не е точно така, всъщност е една май спята песен. Често сме ви разказвали за този модел тук, така че вече добре знаем, че Мерцедес не само доказано се грижат за иконата си, но и доста добре владеят стратегията на луканката. Да режат всяко парченце от нея толкова тънко, че да гледате през него. Сега обаче най-накрая имаме истинска световна премиера. Моделът е в центъра на интереса и поне за хората на Мерцедес е голямата звезда. Това място още веднъж основните параметри, 113 кВт батерия, почти 500 км пробег, почти 600 конски сили, мощност и разбира се голямата атракция G-Turn, колата може да се завърти почти около оста си, когато двигателите работят срещу положно, това действително бе гвоздеят на програмата при световната премиера. Публиката стана на крака, имаше дълги аплодисменти за това, че един автомобил може да се върти в кръг. Окей, този електрически G-клас може да се движи също извън пътя, нашият първи динамичен тест предстои, така че скоро ще знаем повече. Ако Бетмен шофираше Бентли, то вероятно колата щеше да изглежда приблизително така. Стигнахме до щанта на Хонг Куи, червеното знаме, първият китайски автомобил, класическа държавническа лимузина. С нея се е предвиждал на времето самия Мао Цзедун, така че тази марка, която действително сега идва в Европа, макар и с относително конвенционални SUV модели, тя също се е усъвременила и също така винаги изненадва тук с много як шоу автомобил. Докато всички останали стават все по-сериозни, тук в Китай Хонг Куи не престава да прекалява и днес тук ни представя прогнозно 6,5 метрово луксозно купе, в сравнение с което класически Rolls-Royce просто изглежда някак скучно. Единственият модел, който може би се доближава до това превозно средство е Maybach Accelero, колата, която на времето Mercedes се твори с производителя на гуми Fulda, модел, който като единствен екземпляр днес може да бъде видян единствено като музейен експонат, така че този автомобил също така би подхождал добре там. Технически данни, за съжаление, не се предоставят. Виждате огромните колела, цялата карусерия осветена отвътре, също така ефектно осветени са и джантите, и ако внимателно се загледате, никъде не виждате ауспухова уредба, така че твърде вероятно и този автомобил ще се движи на ток. Ако се загледате сега в задното стъкло, тази червена линия в средата леко напомня за Бугати, но това тук съвсем не е изкопирано, защото червената линия, която продължава през покрива, това си е традиция при Хонг Куи и символизира червеното знаме, държавният флаг на Китай и е запазената марка на официалната правителствена лимузина. По-вероятно е тук да става дума само за шоу, забавление, едва ли ще видим автомобила по пътищата, но и това си е важен елемент, за който всяко едно автомобилно изложение е отворено. Германия вече ни го показаха, сега очевидно е наличен и за Китай, естествено за Китай с удължено между осие. Вдигаме завесата за модела на Audi Q6 L e-tron. Тук Audi също ще се опита да възроди формулата на превъзходството чрез техника, но и в Китай на Audi няма да им е лесно, защото колкото и да е авангардна и важна 800-волтовата архитектура за Audi, толкова сравнително второ разряд
по-гадна изглежда колата, когато я сравняваш с актуални китайски модели. Макар че притежава поне една иновация, която тук се възприема страхотно добре. Това са цифровите светлинни подписи, които водачът може да променя и настройва от смартфона си. Това е нещо, по което китайците просто полудяват. Скоростта за зареждане, батерията, пробегът. Всичко това си е премиум стандарт, но с това трудно може да впечатлите китайските клиенти. Тук важат основно за игравки с светлините и информационно-развлекателната система. Тук Audi иска да спечели точки. Тук Audi просто трябва да спечели точки. За целта обаче софтуерът им трябва да работи безотказно, причината поради която моделът се забави с цели 2 години. До тук добре, това бе моята разходка из Пекински автосалон 2024. Изложение с мащаби, които отдавна не сме виждали. Панир, който пръщи от новости, пълен е с публика. Тук наистина се случва нещо. В сравнение с това Женева или Мюнхен са просто детска градина. Тъжно е, но е факт. Китай за пореден път ни доказва каква динамика се крие в автомобилната индустрия, когато хората са гладни за автомобили и технологии, а тук автомобилната промишленост реагира адекватно на търсенето. Окей, тук освен това се усеща, че шамарът за европейци от миналата година е бил разбран. Германците очевидно са се събудили от зимен сън, раздвижват се и се опитват да възприемат скоростта, която междувременно са развили китайците. Модели като електрическия G-клас на Mercedes, Audi Q6 и e-tron, като дълга база или разбира се Volkswagen ID Code, все пак демонстрират известно възраждане, но проблемът е, че през това време китайците съвсем не са се спряли. Сериозната им преднина като тенденция дори по-скоро е станала още по-осезаема. Модели като Xiaomi SU7 причиняват вече болка дори на Porsche с Taycan и Макан, така че Волсбург, Штутгарт, Мюнхен, събудете се най-накрая. Не изпускайте влака, защото в противен случай китайците съвсем ще ни избягат и веселбата ще се вихри вече без ваше участие.